Пригответе се за битка! По Cartoon Network следва Бакуган Мектаниум се надига! Овладей силата на Omnitrix с приложението на Ben 10 Alien Maker Battles. Изтегли играта със своя мобилен телефон. Създай своя собствена армия от Omnitrix извънземни. Предизвикай герои от целия свят. Ben 10 Alien Maker. Време е за герои. Когато светът става необясним и от видеоигрите изтичат чудовища, ще се нуждаеш от експерти, които да овладеят ситуацията. Време е непобедимите пак да се намесят. Време е да се подготвиш. Време е да ступаш злото. Време е за Игра на ниво. Нашата нова поредица Игра на ниво продължава всеки вторник от 18:30. Само по Cartoon Network.